Ние с Ненка сме приятелки. Тя отиде на Градец. Няма тук. Но кой ще видим до вкъщи? Да, видим. Нямаше. Сигурно на Градец няма. Стария Параклис е бил на другото место. И тогава тази жена, тя е от Извор, живее в Първенец, е решила да построи на самото место Параклис. Това Параклисче, понеже и друго още едно там по пътя може да сте го виждали, Светия Архангел, тия двете, и поддържам за чистота, за когато имам време, когато аз, защото се далече от селото и просто имам желание да направя нещо за черквата. Аз съм от Панагюрище. След 7-ми клас, вместо да тръгне есента на работа, аз тръгнах на работа в килимарната. Предприятието се казваше Кооперация Персийски килим. Голямо, авторитетно предприятие с скъпи килими. Изобщо, обичах си професията. Там в моя роден град се запознахме с мъжа ми и не след дълго се оженихме. Поживяхме малко в Панагюрище и дойдохме по този край, отидохме в Пловдив, защото той повече му харесва неговия роден край. И дойдохме в Пловдив, почнахме на работа, аз пак в килимарната, той е електротехник, това е мъжа ми. И така, после взехме по-често да си идваме на село, защото свекърва ми беше възрастна жена. Мъжа ми напусна работа и почнахме да я гледаме, да си я гледаме. Но трябваше да има и друга занимавка, не можем само на тези средства, където ги имаме, да изкарваме и затова решихме, мъжа ми има извън селото, там на тези скали, където са на Калето и на Момина скала. Отидохме, разорахме и почнахме да се сеем домати, всичко каквото, чушки, фасул, картофи, за да можем да си помогнем на пенсиите някакси, да изкараме живота. Изорахме нивичката, просто се заселихме там, построихме си 2-3 стаички, така на земята, колко да има къде да се живее. И почти останахме там. Природата е много хубава, водата е хубавка, гледаме си спокойно работата, сутрин дишаме с пълни гърди, чистия въздух и се радваме на природата. И най-важното, никога не оставаме сами. Между нас винаги има туристи, местни хора,
момичета, момчета, деца. Нали, кой как мине, никога не е оставен без да е посрещнат у нас. Питате ме за легендата, откъде идва. Момина скала се казва Момина скала, защото едно време оттам се е хвърляла от скалата една селска девойка. Била е много красива, имала е връзка с местния учител, с учител, който е учил в тяхното село, в това село и просто нали, станала е беля, забременяла е и той си отишъл на село. Чудила се тази девойка какво да прави, борила се е с срама, да изживее белята, която е станала и излезла извън селото, дошла е тук на тези скали и доста време се е доумила какво да прави, нали, дали да посегне на живота си или не. И решава, качва се на скалата, където сега я наричат Момина скала, връзва кърпата на очите и се хвърля полита надолу. Say that I'm too so much of what you say is true. I'll never find someone quite like you again. I'll never